кръв от картици? Моля? Имате ли кръв от картица? Съжалявам, но не продавам картици. Чакайте! Може и да имам картици. Чакайте. Знаете ли, кръвта от картици лекувала. Трябва да се изпият единствено 3 капки и всяка мъчителна болест бяга от теб. Или поне притъпява болката за кратко. Вие ли сте болна? Съжалявам, не исках да... Синът ми. Седнете, моля ви. Седнете. Чаша вода. Заповядайте. Чакайте. Аз ще ви намеря картици. Ето ви кръв от картица. От картица ви казвам, ето. Не ги ща, приберете ги. Той ходи. Синът ми ходи. Боже Господи, благодаря ти. Бог да те благослови. И те и картиците ти. Това е чудо. Да ти дам ли пари? Не. Ще ти дам пари. Не. Ще ти дам Не пари. ми трябват пари. Бог да те благослови, чудо. Благодаря ти. Няма защо. Довиждане! Здравейте. Нали продавате кръв от картици? Разбрах, че тук продавате. Съжалявам, никога не съм продавала нито картици, нито кръвта им. Моля ви, умолявам ви, трябват ми 2-3 капки само. Жена ми ще умре, не искам да я загубя. Моля ви, 2-3 капки ми трябват само. Умолявам ви. Кръв от картица. Моля ви, трябва ли кръв от картица? И ние имаме болки за лекуване. Моля ви.